Трябва 2 хора съм в Sky Army и днес ще направя едно ревю. Аз съм кралят. Както виждате, имам коронка. И съм с един много тефчер пак. Това ще ви покажа другия. Сложа сета. Ето и другия текстчер пак. Тук всичко различно се даде. Да, небето е нормално, ама друго ме кефи. Тук е страната. Готине. Тук е топите. Лъкът е много готин. Да. Тук трябва да се изчака 5 секунди за да проверя командата. И това 5 секунди да изглежда. Това е много готин стане. Това стана. Както виждате. Искам да кажа, че адреса ще е в описанието. Също и каналът на Пенат. Някакъв чест. Това става малко интелигичен на клип блогера. Аз на клип блогера на геймплей блогера. Welcome to Sky Army. Евентите са всеки ден, мисля, че 1 часа и половина от 8 часа. Online Players 13, Subscribe Fan Advance, www skyarmy.com е сайта. Готино опада. Да, това са цветовете. Взесвам си само това. И сега ще видим да створковете. Да. Искам да кажа, че SMS-те са от сайта. Това много сме да неща. Така. Друг парти. Сега тук мога да го прочита. Така, друг партито. Мисля, да. От таквато още сега му или може. Това е готино. Ще берем някои неща. Пример, лък. Това е потесен лък. Да. Има нещо по-готино. Ще можете канал. За края на това драпаки, което е супер готино. Сега да дам Glowstone. Всичко много готино този текстчер пак. Options, всичко. Да. Това е пенчант. Това не спана. Airport. Тук и тук е Airport.
Ето. Animal Food. Да. Значи би било готино гори. Тук има като езерце между двете. Опс. Няма да спамя. Не обичам да спамя. Там да ме убият. Това трябва да се мака. Моля те, какво да са? Това е Last Nether, който според мен е малко скритон. По незнайна причина. И това е много готино. Това мисля, че е скритон, да е. Да. Това е Last Nether. Знам, че е малко скритон. И да има сейф зон, че не ми съмира. Играя с 30 FPS. Това е много готино. Това е готино също. Стъклото ми е готино. Така мога да видя целия сервер. Да. Това е щък. Искам да кажа, че правя томполи в сервера, но след като се развия малко, защото преди не знам колко преда е влезна лапшоп, правя. И така. Виждаш, това е много готино. Това е готино. Това е непроменено. Да, да разгледам моите ника. Спаунери също. Това ми трябва. Това тече. Диамантите. Това погори. Готино. Това ти готино лоб. Крипър, това е ябълка. Няма червей, супер. Това е бистон, чикан, чикан. Да, разводим. О, мъшрам, суп, от тафон. Както видите пътето. Риба, изпечена риба. Да, това е. Лартин, това е лартичи. Owner е фенат. Другият owner е Spark 02000. Админ е Ники Уе. Другият админ е Нели БГ. И другият админ е Пичата 2. Него не го познавам. Искам да го познавам. Да. Сервер е доста готин. Трейд, много готин. Тук се бират такива. Не знам причина защо е тук. Но сигурно някой ги е справил. Всичко много готин този сервер.
Я да видя и трите. От такова Сантьяго, което не било. Опс, тръгваме. Така. Така може да се влезе. С една ендерперл и се влиза. Сега ако не са забранени ендерперлите, ще кажем на канал да го правим. Това е другото. Също е много готино. Опса. Искам си так. Искам си да. Я трябва да спомня това. Упс. Никога не ми излиза късмета сега. Вот така. Да, това са лайковете. Дано ви харесва и ако ви харесва, се абонирайте, харесайте клипа, дайте един лайк, пишете в коментарите на какво друго искам да снимам, на какво друго искате да снимам и в кои сервери да правя резултати и така нататък. И да, искам да кажа също за моят TV сервер, вече се казва Wild World и канисторите са отворени, приемаме хора. Имате тази член, няма да е пресло. Така се правим, че се кача. Да, неща ви пилите. Да видим дали някой ще иска. Да. Дървото това е много готино. Всичко е много готино. Ще не оставам. Вот така. Да. Сервера готин. Да, ще прекалено готин. Не знам, що в стената не е тук в момента. Не трябваше. Ще го напиша по този път, ако някой не отговори, няма да има този клип. Ако може да не знаете. Ограничението на Word е 10 000 блока от спам. Да. Това няма ще да го видам. Готино. Да, намалението на ранг Immortal на сайта. Да. Сега ми намаление на ранг Immortal на сайта си. Така ще видите. И да. Серверът е много готин. Виждате, искам да станете колкото може сервер да изрази. Да, по-готино. По-готино страна. Да, хора, това беше от мен. Абонирайте се, дайте клипа, пишете в коментарите, да кажете на кой искате друго да снимам и какво да правя да бита. Това беше от мен.